Здравейте, приятели, и добре дошли в каналът ми. В днешното видео се налага да направя един ремонт на карбуратора на Балкан 50. Причината всъщност, заради която трябва да направя ремонт, е поплавъка. Поплавъка се спука и се напълни с бензин, което от своя страна пък доведе до увеличаване на нивото вътре в поплавковата камера и обогатяване на сместа. Свещта стана черна, почна да пуши и накрая почна да се дави. Ето го и карбуратора. Тук съм го разглобил. Просто съм го сложил, колкото да се каже, да се придържа. Който не е виждал, е така изглежда отвътре карбуратора на Балканчето. Сега ще ви покажа всъщност и поплавъка и как всъщност да разберем къде е дупката, откъдето влиза бензина в поплавъка. Сега ще ви покажа един интересен начин. Ето и поплавъка. Значи, как може да разберем къде е спукан поплавъка? Много лесно. Сигурно се чуди този появник за какво ми е. Основно го ползвам, слагам поплавъка така, включвам за малко появника, да загрее просто и го оставям да поседи. И той почва да кипва и почва да изпуска гориво. Е, от тук в случая е мястото, където е пукначината. И сега ще се опитам да го запоя, като преди това да локализирам мястото, със сигурност да знам, че е само там. Ще го сложа. По един друг начин ще ви покажа как може да определим мястото на пукначината. Така. Сега ще сложа да се понагрее малко водата, след което ще потопя поплавъка, за да видим откъде ще изкочат мехурчета. Поплавъка съм го хванал с клещи и сега ще ви покажа. Ето, виждате ли, показва се откъде е изпуканото. Отдолу, точно под мястото на захващане се пада. Причината за да излизат мехури е, тъй като въздуха вътре в самия поплавък се разширява от топлата вода. Още веднъж контролно. Видяхме откъде е. Сега местенцето ще пробвам да го кавайдисам и пак ще тестваме. Да видим дали всичко е окей. А когато поплавъка е пълен с бензин, ползваме варианта с появника. Слагаме го и от температурата той се нагрява и излиза. Някои ги дупчат, но няма смисъл. Той се изпарява директно от температурата. Включва се за малко появника и се изключва пак. Той се остава, нагрява си такава температура, колкото те не го запали. Това е цялата философия. Ето в момента поплавъка е празен, няма нищо в него и е готов за запояване. С помощта на тая пиличка ще се опитаме тук да почистя пачината, която е върху метта, където ще запоявам, за да може да хване по-добре калая. Може и с шкурчица също, а в случая с върха на пиличката става идеално. Сигурно го виждате. Ще използвам появник с тънка човка, за да може да влезе точно тук и да кавайдиса мястото. Тук пукначината е точно на самата загъвка. Така, тук моя баща беше направил специален флюс. Сега ще сложа от него нишадър. С още нещо го беше смесил. Ще сложа върху. Ето. Виждате ли как веднага го кавайдисва? Така. Малко тенол. Опа, капнете на очите. Така. И сега слагам тук пак кавайдисвам. Виждате как повърхността се кавайдисва веднага. Ето, трябва да се внимава да не се преотежни, като се кавайдисва. Сега ще направим тест да видим какво сме направили. Сега ще пробваме да видим какво ще се получи. Тъче, видя ли как стават нещата? Да. Ще ремонтираш ли балканчето, като пораснеш? Да. Ето, обещано. Да. Сега преминавам към сглобяването на карбураторчето и естествено ще тестваме балканчето. И така, да започваме с монтажа. Вадим инструментите.
Сега ще изваря карбураторчето. Както казах, само съм го сложил. И си стои. В чашката съм сложил сечмата и тая част, която всъщност се става под плавъка и притиска, когато се за бензина надолу. Сега ще ги монтираме последователно. Ето, ако първо слагам, надявам се да се вижда. Първо сечмичката сложих, сега слагам това пънче. Така. Долната част опира в поплавъка, ето тук. Когато кривите тая пластина, може да променяте всъщност нивото на гориво в карбуратора. Ето така, слагам. Сега слагам и остичката, много внимателно. Да си влезе. Колкото мога, се опитам да ви го покажа. Ето така. Ще хвана. Така лекичко ще натисна. Ето. Влезе си. На местото. Сега слагаме чашката. Нищо особено. Много се колебаях да купя директно от тия китайските карбуратори. Някои казват в групата Балканската, че са добри, други не са особено доволни. Точно причината заради някакъв гумен клапан, който има от тази страна и пречи всъщност. Запушва се и почва да пуска гориво, доколкото разбрах. Това бяха, нали, нещата. Сега, така като духна, би следвало да не пропуска, да, задържа, сега като пусна, да, сега вече си пуска, което е нормално. Еми, скъпи приятели, остава единствено сега да направим теста, ще сложа карбураторчето и да пробваме да видим какво се получава, естествено, един драйв тест. Гледам от двете страни да е идеално изравнено, да е хоризонтално нивелиран карбуратора. Ако не знаете, това е болта за регулиране на оборотите. Това е смукача. Съм го разглобявал целия, защото просто няма смисъл. Сега ще пусна горивото. Аз кача тук живото. Преди това живото на гъста. Е така, не е 7 херца. Горивото да видим дали ще протече от някъде и какво ще се случи. Ето, дигна нивото. Дигна нивото и спря. А преди го припълваше и почваше да избива бензин. Тук от страни почваше от филтъра да тече. Сега искам да ви покажа и свеща каква всъщност беше. Тя ще развия. Ето вижте свеща колко е черна. Сега ще я почистя. Причината за да бъде толкова черна е богатата смес, която всъщност заради високото ниво имаше. Сега ще видим какво ще се получи, как ще работи моторчето. Скъпи приятели, измислил съм един много ефективен начин за почистване на свещи, тъй като не е само Балкан, че имаме други моторни превозни средства, двигателна лодка и друг мотор, на които ги чистя. Използвам брейк клинър, накисвам я хубаво свеща и оставям да проседи известно време в брейк клинъра. С четчица така я почиствам после от време на време. Идеално се изчиства, след което, примерно ако е била омазнена, изчиства абсолютно всичко, нагар пада, ако е имала нагар, става като нова. Може да го пробвате този начин.
Виждате каква чернилка изкарва от свеща. Надявам се да се вижда искрата, ще доближа още камерата. Сега завиваме свещичката. Лекичко стягам. Слагаме лулата. И мисля, че е време да пробваме да видим какво ще се случи. Ами, сега ще направим първия тест. Да видим как е положението. Горит на изключен контакт. Включвам. Ето. Студен. Виждате как работя. Мисля, че много добре се получи. Оригиналният карбуратор възстановен. Поплавачето. Ако имате такива проблеми, е хубаво да се ги правите сами. Да сваля чашката, за да видя нивото, което е все пак в поплавковата камера. За да съм сигурен, че всичко е окей. Казвам нивото в поплавковата камера. Сега ще пробваме да направим един драйв тест, да видим как ще бъде всичко, дали ще работи точно акуратно, да знам, че съм свършил работата. Ами, скъпи приятели, видяхте, настройката на карбуратора смятам, че беше успешна. Направихме тест драйва, всичко мина както трябва и сега остава само да се возим. Ако видеото ви е харесало, не пропускайте да дадете един лайк и да се абонирате за каналът ми. До скоро и до нови срещи!